Мислите, че препаратите с балсам не мият? Нека проверим. С новата си по-силна формула Ехо Хидробалсам образува още по-обилна пяна и напълно разтваря мазнините за една минута. Ехо Хидробалсам измива съдовете до блясък, ухае прекрасно и берева ръцете с уникална грижа. Новият Ехо Хидробалсам – козметика за съдове и ръце –